Настанете се удобно. Седнете или легнете и нежно затворете очи. Позволете на тялото си да се отпусне и дъха ви да омекне. Тази медитация ще ви насочи към едно пространство на мир, доверие и хармония с божествената справедливост, която винаги работи във ваша полза. Поемете си дълбоко въздух и като издишвате, освободете всички напрежения от тялото си. Почувствайте тежестта на тялото си, почиващо върху земята, знаейки, че сте напълно подкрепяни. С всеки дъх си представяйте как израстват корени от основата на гръбнака ви и от стъпалата на краката ви, свързващи се дълбоко с земята. Почувствайте как енергията на земята се издига през тези корени, като ви стабилизира и заземява в настоящия момент. Сега визуализирайте една ярка бяла светлина над главата си. Това е светлината на Вселената, безкрайният източник на любов, справедливост и баланс. Като вдишвате, представете си как тази светлина нежно тече надолу през стебето на главата ви, изпълвайки тялото ви със своята топлина и защита. С всеки дъх позволявайте на тази божествена светлина да потича все по-дълбоко във вашето същество, изчиствайки всякакви съмнения, страхове или негативизъм.
Докато светлината ви изпълва, припомнете си всякакви ситуации, в които сте се чувствали неуважавани, онеправдани или предадени. Вижте тези ситуации като тъмни облаци, носещи се извън тялото ви. С всяко издишване нежно издухвайте тези облаци навън, освобождавайки ги от вашето енергийно поле. Позволете на Божествената светлина да поеме това бреме от вас, знаейки, че Вселената вече работи, за да балансира везните. Сега се съсредоточете върху енергията вътре във вас, вашата лична божествена сила. Кажете си на глас или на ум: аз съм защитен от любовта. Божествената сила в мен е по-силна от всяка сянка. Никакво зло не може да намали стойността ми и аз съм защитен от справедливостта на Вселената. Почувствайте как тази истина отеква дълбоко във вас, докато Божествената светлина създава защитен щит около вас.
Отделете малко време да размишлявате върху силата на универсалния закон за баланса. Кажете си следното утвърждение. Всеки акт на неуважение има божествени последици. Вселената винаги възстановява баланса. Вярвам, че Вселената работи в моя полза, осигурявайки справедливост за всички злини, които са ми сторени. Почувствайте силата на тези думи, докато отекват в сърцето и ума ви. Знайте, че Вселената вече задвижва нещата, за да се справи с всяка несправедливост, която сте преживели. Сега преместете фокуса си обратно към собствената си енергия. Визуализирайте една светеща топка от светлина в центъра на гърдите си, вашата вътрешна сила, вашата божествена същност. С всеки дъх вижте как тази светлина става по-ярка и по-силна, разширявайки се отвъд тялото ви. Кажете си следното утвърждение. Аз възвръщам силата си. Аз стоя в моята истина, непоклатим от действията на другите. Моята енергия е божествена и аз се издигам над всяка негативност. Отделете малко време да изпратите благодарност към Вселената за нейната защита, любов и справедливост. Визуализирайте как божествената светлина се разширява навън от тялото ви, излъчвайки любов, мир и изцеление към света.
Кажете си: аз изпращам в света любов, знаейки, че това, което давам, ще го получа стократно. Започнете да връщате съзнанието си към тялото си, усещайки земята под себе си. Поемете си дълбоко въздух и като издишвате, нежно размърдайте пръстите на ръцете и краката. Когато се почувствате готови, отворете очи, запазвайки в себе си мира, силата и вярата, че Вселената винаги работи във ваша полза. Повтаряйте тези утвърждения, позволявайки им да резонират дълбоко във вас. Аз съм божествено защитен и Вселената възстановява баланса в моя полза. Аз вярвам в силата на любовта и освобождавам цялата негативност от живота си. Аз вървя в светлината, непоклатим и мощен. Ние носим това чувство на мир и сила със себе си през целия ден. Знайте, че всяка стъпка, която предприемаме, се ръководи от божествените сили на Вселената и вярвайте, че балансът на справедливостта винаги работи в наша полза. Така да бъде и така е.